Окончателно, Новак Джокович загуби обжалването пред съда в Мелбърн и трябва да напусне Австралия незабавно, без да има шанс да играе на Australian Open. Това е краят на сагата, вероятно, като отзвукът от нея е огромен, а и тепърва вероятно ще чуем още много по темата. Световният едно няма да защитава титлата на турнира, на който има 9 успеха. И то, не по спортни причини, а по такива извън тениса. Неговата виза бе отнета заради нарушаване на правилата за влизане в страната като неваксиниран. А както се оказа днес, и заради опасността от създаване на прецедент и настроения сред антиваксерите в Австралия, аргумент, използван от правителството на тази страна, развръзката дойде след поредния съспенс, близо 9-часово изслушване на жалбата в заседание, следено от стотици хиляди хора на живо онлайн. И един сринал се за около минута уебсайт на Федералния съд на Австралия, точно в секундите преди произнасянето на окончателното решение. Толкова голям е бил напливът от потребители там в този момент. А то, решението, бе единодушно взето от тримата съдии. Как се разви този последен, за сега, епизод от сагата, която започна с задържането на сърбина на летището в Мелбърн на 5 януари, в 0 часа и 30 минути наше време, 9 часа и 30 минути местно. Стартира съдебното изслушване по жалбата на Джокович срещу решението на министър Алекс Хоук повторно да вземе визата на играча. Новак бе докаран до офиса на своите адвокати в Мелбърн с кола на властите и под охрана от хотела за временно пребиваващи, където бе настанен в петък след решението на Хоук. След заседанието, до взимане на съдебното решение, отново бе върнат там. Самото дело всъщност не бе в сградата на съда в Мелбърн, а онлайн. Тримата съдии, разглеждащи апела, бяха в 3 различни града – Сидни, Аделаида и Мелбърн. Заради деня, неделя, както и заради променения начин на работа по време на пандемията, това не е необичайно в Австралия. Адвокатът на Джокович изложи тезата на жалбата и аргументира основно около това, че решението да се отнеме визата на клиента му е взето заради опасност от надигане на обществени настроения и бунтове на антиваксърски групи. Той обяви, че няма нито едно доказателство за връзка на Джокович с такива групи, нито, че те подкрепят Сърбина. Нито пък, че възгледите на Новак реално са срещу ваксините. Само 6 минути след началото на стрима от изслушването в YouTube канала на Федералния съд на Австралия, над 50 000 гледаха на живо от целия свят. В хода на заседанието стигнаха над 100 000, независимо, че в определени части на света часът не бе никак удобен. Изобщо, имаше нещо нереално в цялото това шоу, неделно заседание, онлайн, съдии в 3 различни града. Никога за 35 години в съдебната система на тази страна не съм виждал толкова експресно организирано и проведено заседание. При това, в неделя. Някой е задвижил невероятни връзки това да се случи, защото е нечувано за Австралия, коментира в Twitter Брайан Брикс, който е един от популярните адвокати в Мелбърн, и още един детайл, страни от юридическата страна. Програма за първите 2 дни на турнира нямаше до рано тази сутрин българско време, нещо нечувано, при условие, че той започва реално след няколко часа. Очевидно се очакваше решението. Но едва ли останалите състезатели при мъжете и жените, телевизиите и зрителите са доволни, че не могат да направят елементарна подготовка, калкулация кога, как, кой двубой да предават наклонена черта посетят и т.н. Все пак около 7 часа и 21 минути излезе информация, че Джокович е предвиден в програмата за понеделник около 12 часа на обяд наше време, 21 часа местно, на централния корт за неговата среща с сънародника му Миомир Кецманович. Разбира се, след съдебното решение от днес такъв матч няма да има. Миомир ще играе с щастлив губещ от квалификациите.